Чакай сега да видим. Температурата трябва да е била... Може ли една салфетка така малко да завършим? Мазнина може да се загори. Не пускай много сега. Това са ви, чакайте, ще се объркате, това са ватовете. Объркахме ли се? Не, просто когато работите с температура, вие няма да сте добре ориентирани. Понеже вече познавате ватовете между 500 и 3500, така може да се ориентирате дали сте по средата. На температура няма да се справи. Я е тук така малко. Имате ли идея пяната откъде е? Защото го пуснахме студено. Яйца. От състава на чуросите. И обикновено в индустриални условия, когато има много голяма вана за пъчене, се поставят така наречените антипенители. За да може да виждате за какво става дума. Антипенителите не позволяват на албумина от белта да излезе отгоре. И всъщност по този начин няма нужда да се отпенва. А те от какво са направени? Антипенителите – химично съединение, което не позволява на албумина да работи. Не дай рано ти още. Раничко, да. И си дръж хубаво сондата в средата. Средата? Да, за да си гледат температурата. 168. Играйте си тук, предпочитам. Да, нека. Ако мине 175, тогава може да спреш. В момента ти е добре температура. Който не е опитва да дойде да хапва. Пръщи, много ври. Колко ни останаха да изпържим? 5-6. Бяло одно. Отдолу са много сурови. Трябва отдолу да ги печем. Вие когато правите солените егери, успяли да ви се получи въздушна камера вътре? Ама някой беше. Да, на някой да. На някои малко Получени имаше са. вътре леки шуплички, така които ги увеличихме с въздушна камера, но по-скоро бяха толкова лекички. Значи няма. Затова ги разрязахме надлъжно и ги Да, направихме. да, те се пълнят при всички положения. Не знам. На някои да, но на някои повечето бяха вътре. Добре. Може да помоля в четвъртък някой от вас да ми донесе конспекта ви за държавния писмен теоретичен изпит. Аз ще го донеса и го снимаме на партийка. Четвъртък. Принтирам, да. Нали всички разполагате с конспект? Без значение по това форма. Писмен, на имейл, на хартия. Нали го имате конспект? То ние в групата го имаме качен на аудиофайл. Добре, важно е да го имате, защото ще ви говоря нещо за него. Ти имаш ли хартия? Ако искаш да го разпечаташ, аз мога да ти дам хартия. Вече го разпечатах. Мисля, че ти е добре. Сложи едно. Силвия, сложи это не на масло. Без захар. Ти ще й помогнеш, аз пак ще взема. Сложи без... Вземи две. Только сложи без захар. И другого что сложи. Направо го вземи от тавата и ги Давай, доноси давай. там. Не на захар, только слагай. Сканер си. Искаш ли да махнеш? Чакай, аз ще го махна. Таки плоска
А с тези не искам да поръсва с захар, искам да ги взема. Чуваш какво казвам? Таля, ти си взела, че Отиде си без един взела, искам. по рецепт. Какво не разбрах? С захар. Аз искам така описам, какво те буташ? Нали си взе един? Какво? Нали си взе един? Не стига още. Един искам. Какво един? Две малко. Малко трябва да дигнем тук. Като си направиш у вас, Добре, давай добавяй тази прави. колко ти Много хубаво правиш. Давай. Повече. А ти ги слушаш на тебе, повече от зимата. Да. Не, вече реших, че едно стига. Едно и стига толкова. Кога го реши това? Много бързо си Ой, знаеш. виждам, че ти много е. Още две ли останаха, Хриси, така горе-долу? Казвам, Други тогава следващи ще взема. трички. Ще стоиш ли тук да Трите ставаш май на ще ги захар, сложим на слагаш? един път. Ще сложим. Аз искам, знаеш за какво дезета? Искам с мед попита. Не искам, ти си... Я не понимаю. А я не говорю на русски, я говорю на български. Искам да опитам с мед. Ти си с шоколад опитала, с захар. Не искам с мед. Наталия, ти вкъщи си не правиш ли такива?